Ние сме покажете, отсегиме, ще възрати ли всичко от тази да бъдете видеозаснемани? Няма да възразявам, господин Сенеш, но помоля да попърсите определението с първото си възстание, което разрешавате да си имаме време за възстание. Някой друг възразява да бъде снимал по време на съдебното заседание? Добре. Отношение на правилно възражение от защитника адвоката. Явно, разпореждам журналистите да създадем системи за защитник, като дава възможност да извършим снимане на съдебните на журналистите да покаже, може да снимате и съдебни състав, така че когато дам ход на делото, ще мога обаче да изключите записващите устройствата, тъй като ще ви пречи на довеждането на съдебното заседание и ще имат всеки опит, то трябва да се концентрирам. И така, наказателно на общо ректор дел 550 2018 година. Подсъдим е Петър Константинов Низан, който е обвинен по този съдебно заседание се явява нещо с адвокат Йохан Стоянов, който поставя писмено правомощно, удостоверяващо качеството на защитник на подсъдимия. Зелено прокуратура 72 се явява прокурор Ситки, участие обвинител Петър Димитров Чанаваров. Тук ли е? Аз. Редовно образование се явява лично. Уверени като Петър Ганчева и с поверени като адвокат Ганчева. Упълномощена по делото от по-рано. Призованите свидетели Росен, Василинов, Цветков. Тук ли? Явява се лично. Живко Иванов Иванов. И се явява. Прямо същия е реализиран малко редовно призоване. Но споделение по делото на дрехта, защото той е пълно официал, които си грязваме, че лицето в една година живее в Италия, която изисква от тази справка за клинични пътувания на посочния свидетел ДДС, която е видимо обаче, че същият има многократни изписания по границата на Република България. Човек е подразделен на последни данни на справката е, че той е влезъл в Република България, като няма данни за посочно влизане. Свидетел Димитър Георгиев Петров не се явява. Същият по отношение на него е резервно на територно отзоваване. Посоката отново е върната в цялост с отбелязване, че не е намерен собствен адрес от него, както че е напуснал адреса и не живее на него. Изискване на служебно съдържа справка от национална база данни на изделение за изделяш адрес на посочения свидетел, като е установено, че на втори установен адрес също е върнатисно, като е продължил жестин и живее на адреса. Георги Христо Белков. Тук ли е? Идва. Идва къде идва? Тук ли е? Идва. Къде си до тези път? Георги Белков. Дайте го опиша. Значи, отделно познавам, сега не се явява. Йордан Камил Дизов. Издърстенат. Отделно познавам, не се явява. Димитър Иванов Кисев, тук ли е? Тук, да. Редовно призвана се явява лично. Екатерина Николаева Карпова. Да. Редовно призвана лично. Владислав. Владислав Цветков. Не се явява. Тук ли е? Добре, вижте, че казахте е пълно. Се явява лично. Олег Хирунов Попов. Тук ли е? Не. Значи не се явява. Прямо също е реализирано малко призвание, когато е пълно официално с отбелязване, че на посочения адрес не на адрес, защото има посочен адрес. Се намират няколко фирми, като не е обучнено от коя ще ви бъдат позван свидетели. Константин Адамов Данев. Да, тук. Редовно позован лично. Райна Христова Зайкова. Да. Редовно позован лично. Милена Иванова Енчева. Не се явява. Зоката е върната в цялост с отбелязване, че лицето не е от на адреса, жилището е заключено и се намери лица, които да получат съобщението. Валерия Димитров Христов не се явява. Зоката е върната в цялост с отбелязване, че адреса на който е посочен е грешно посочен и се намери град София в село Герман. Същото се отнася за свидетели Емил Христо Василев, който също не се явява и по отношение на него позоваваме да не спешно. Така. Подава ли е този дел? Няма вече да се нега. Това е ли е чакър на бъдето? Със следко. Да, този дел беше съдът. Съдът
Намирам, че няма социална среща, да дадам съвети, определи, дава въпрос. И така, журналистите, ако снимат в момента или записват с техническо устройство, ще може да ги изключат, може да ги се свият тесно в зала са. И така. Смеса на личността на идеалните лица. Сложността да оцениме